Занимавам се с танци от почти 10 години вече и много съпъсващи са неща покрай танците, които изискват неща, които ги няма, аз обичам да се ги създавам. И така с течение на времето придобихме една, как да се изразя, нужда да даваме от себе си за обществото. Защото осъзнавам, че всеки един човек трябва да допренесе с нещо, за да може да се почувства значим и да може накрая да се обърне и каже, че е дал нещо от себе си за тая общност, държава, град, природа, всичко, което е около нас. Аз често спортувам. Една сутрин, като тичах там покрай Златни пясъци, и в гората видях сметището, което се е образувало случайно или не. И просто изключително се подразних. То беше точно към края на първия, така наречен, локдаун. И просто реших да хвана отбора и да им кажа, хора, дайте да изчистим, защото ако ние не го изчистим, то ще е по-зле. Няма кой да го изчисти. И се хванахме и го изчистихме това място, защото то буквално имаше даже хора, които докато чистим, спираха си колите, обаче видяха, че чистим и не посмяха да си хвърлят боклуците. Но видях, че бяха приготвили торбички. И така оттам започна цялото нещо, идеята започна всяка седмица да го правим това нещо до края на годината, защото смятаме, че първо е наш дълг да се погрижим за околната среда, в която живеем, защото като малка общност, група хора, които работим заедно в танцовата среда и неща, които искаме да развием, да допренесем с нещо различно за околната ни среда и, да, и най-вече да дадем примера за това, че хората трябва сами да погледнат да си изчистят градинката преди да почнат да обвиняват, че някой не е свършил тяхната работа. Избирайте си. Аз е там долу шляда, че има гледам една гума. Искам да я прибера. Ако видя дадено място, че е много мръсно, ми направи впечатление, просто казвам, това е място, което ще изчистим и отиваме го чистим. Съответно, ако някой мой приятел или познат или наш последовател има някакво място, което е видял, че е мръсно иска и смята, че е добре да се изчисти, пише ни, отиваме, организираме се и си го изчистваме, защото то просто трябва да, като видиш колко много пластмаса има, аз лично ми се обръща вътре и всичко да го взе това. И по този начин ги избираме. Като видим някакво място, което много така осезаемо има нужда от почистване и ми направи впечатление, го чистим така. Отидахме да снимаме клип, танцов клип, пак на Златни пясъци има една гледка, една вишка имаше там преди. То страшна работа там, където е огнището, върху огнището натрупани, ама такива кенчета от най-различни енергийни напитки, бири, нейлони. И ние преди да почнем да снимаме, един час чистихме, за да може да подготвим място, за да бъде окей за танцуване и за снимане. Имаше и матрак, цял матрак имаше изхвърлен вътре в гората. И имаше едно място, което е така като малка могилка, то силно казано, така съвсем лекичко. И то на пръв поглед пръст, нормално се е, но в гората се вървиш по неравно трасе, обаче там стърчи някакъв чувал и тръгнахме да го дърпаме. Сме в който го дръпнахме, отдолу излязаха плътнища, буквално наслагвани с слоеве. Има едно време, по комунистическо време, ни окачени тавани са правили, ако сещате такъв тип ектопластмаса. Буквално слагано пръст и това беше нещо от метър, метър и половина. Отне ни две седмици да ходим, два пъти ходихме, един път седмично, по два часа някъде, докато го изчистим цялото място, 10 на човека. Препочитам сами да се организираме, сами да зависим от себе си къде, кога и как да чистим, а не някой да ми казва или пък да имаме някакъв слоган, който да е обвързан с дадена организация. Не, по-скоро искаме да го правим първо за себе си, за това, че
то като изчистиш, после се чувстваш много по-добре. Така че просто за нас е важен този пример, за да може във всяко едно направление от нашия живот да има такъв добър пример. Да спеме да пресичаме на червено, децата да виждат това. Да спеме да си хвърлим буха, където ни падне. Не можеш да живееш в гората, казано да ти е на 300 метра и ти, защото те мързи, да ти идеш на 300 метра до казана, да предпочиташ 100 метра да хвърляш в поляната и ти идеш да го зариваш и после трябва някой след тебе да ходи да копай. Всяка седмица продължаваме да чистим или два пъти в месец, както казахме, да ни преувеличаваме. Може да се включите, като на потърсите. Искаме също така да седим дървета, Лили предложи. Ако има някой от моите последователи или от нашите последователи, които имат контакт с фирма, която може да ни спонсорира с 4, 5, 10 дървета, няма да се разсърдим, ще ги засадим. Когато правим улично шоута на входа на Морска арена във Варна, обикновено не всяко шоу, но понеже ние правим между 5 и 8 шоута за вечер, края, когато преценя, че е удобно, имам времето да го направя, казвам няколко думи за това, че чистим определени места и насърчавам хората да не си хвърлят боклуците. И от тази гледна точка използвам всеки един момент, в който мога да го съобщя на някой това. Виждам вече доста хора, които го правят. Нали, било то са последвали нашия пример или пък просто така сме се случили, че сме се цели по един същи момент и си пишем някакви неща съобщения. Даже имаше една жена, предложи да ни изработва дървени табелки, които да пишат тук беше почистено от тези си кой, моля пазите чисто и да ги слагаме на някое дърво, след като почистим. Има хора, които вече доста така се разширява този кръг от хора, които го правят, което е супер. Нали, в крайна сметка не е идеята всички да се включат към мен или към някоя друга организация, ами по-скоро във всеки един град да има по 10 такива групи, които чистят определени места, ефектът ще бъде много по-голям, отколкото да изчистим България за един ден. Тази прословута акция, която не е никак лоша, но той няма как за един ден да изчистиш 364 дни, които са цапали. Дори аз самия, нали, се казвам, чистиш, ама утре някой ти ще изхвърли буха, но в крайна сметка аз знам, че съм свършил моята работа. Смятам, че е по-добре да го правиш и да напук на това, че някой пак ще да си изхвърли буха, отколкото да не го правиш, защото на всяко почитане да има по един, кой да се присъедини, това за мен е повече от достатъчно. Лека по лека ще се натрупат хора и групи хора, които да го правят. Това е доста голям така пробив, бих казал, в тази насока. Тази година, септември месец, става 10 години, както създавахме Connection Crew с тези 8-9 човека. И още тогава, нали, се отличихме с това, че ние сме хора, които обичат да комуникират с всички останали. За това казваме и Connection, т.е. името си дойде естествено, едно от момчета го измисли и знака, и името. И започваме така да се събираме, да се развиваме, всеки на всеки да показва по нещо интересно. Нашата идеология е точно това да се свързваме с хората чрез емоцията на танца и да показваме, че важното е всеко нещо, което правиш, да имаш комуникация с хората, и то на такова ниво, че хората да оценят твоята добавена стойност към обществото. Mm-hmm.